Здравейте, пикста! Аз съм Полина и днес ще ви покажа как можете да правите тази година много по-красиво това, което виждате. Сега ще засадя една малка китка, малко и това е за сега. И това е след като сме го засадили и един месец по-късно. Това вече е с цветенца, вече са набъднали. Има още по-пчици, които трябва да израснат още. Тук бях засадила малко по-рано борче и делхичка там. Тук това е роза, още няма пъпчици. И това е едно дърво, с което изживях своите 12 години. Той е вече на 12 години. И както се роди го бях засадила. И за сега е доста голямо. Така, елате с мен да ви покажа следващите растения, които бях засадила. Айде, обратно. Това са следващи, които също разкрасих с няколко гуми от кола, които бяха спукани. Даже да е това. Има някои бодливи растения, така че внимавайте. Така. Тук има, елайте насам. Тук има още гуми, в които трябва да засадя още растения. Елайте насам. Това е жива джунгла. Който почти всяка сутрин закусвам, но всъщност преди закусвах. Ето тук има една светлина, която Чичови Николай беше засадил. Има даже светлини. Вече има и зелени. Тук бях засадила едно растение, което се казва козалия, защото има бели листенца. И тук има още. Тук има много. Може да се видите, да ходим тук. Малко трудно се къса. Ето. Може да пуснем малко мляко, но може да се закачите така. С консерви. Хайде, елате с мен. Това тук е моята начална страница на градината. Значи това са моите любими цветя. Те са фикус, градинар, цвете, босилек. Аз много обичам босилек, понеже. Хайде, елате с мен. Понеже това беше моята красива хранилка за птички. И аз вчера свалих ето където така птичките и сега ще сложим нова. Ето това красиво цвете. За да мириш на хубаво, може би отидеш. Ето така. Тук има някакви дреболини, речени царевички, които те могат да си хапват изобилните жълтинки. Това беше за днес от моята градина и се надявам да ви е харесало. Това беше с мен. Чао!